Кога за първи път открихте музиката и с какво ви плени българският фолклор? От много ранно детство двете с Бисера сме пленени от музиката, защото и двете от малки сме израснали по читалища и сме пеели в групи за автентичен фолклор. И така, също така и от нашите баби се ражда любовта към фолклора. Нашите баби, моята със сигурност, може би и твоята ни е завела в читалището. Да. В селата, откъдето сме, аз от село Драговищица. Аз от село Писарево, Горна Оряховица. И любовта към фолклора е едно възпитание от родителите. И сме много горди и щастливи, че сме имали възможността още от детска възраст да се докоснем до този фолклор. В един от вашите последни проекти, песента "Рано ми е", използвате модерното звучене. Това ли е пътя според вас българската народна песен да стигне по-близо до младите хора? Да, определено това е пътя, защото много от нашите връстници, дори да имат села с баби, те не ги посещават, не знаят какво е народна песен, не знаят с какво е характерен техния регион, там откъдето произлизат. И това е начинът. С фолклор, с модерно звучение да достигнем до техните сърца. Аз съм казвала и друг път, че фолклорът не е само на нашите баби, а той трябва да се предава от поколение на поколение, за да се съхрани във времето, защото това е едно от най-ценните неща, които ние имаме. И ако не го пазим, то се загубва. В момента, времето, в което живеем, доста напреднали са технологиите. Ние искахме да използваме тях, да съчетаем старото с новото и така да постигнем този невероятен синхрон, за да увлечем младите хора и да им покажем какво е автентичен фолклор. Песните от кои фолклорни области са вашата силна страна? Ние двете започнахме с шопски песни. Мисля, че в шопската песен с Бисера открихме най-голямата си сила. Така започнахме ударно и добихме самочувствие след това да запеем и песни от други региони, като например македонския. Да, така се случи, че пък първите ни записи са на македонски песни. Точно така. Тук двете с Бисера в тази стая ние репетираме и полека-лека в течение на нашата работа започнахме да запяваме и от останалите региони, по някоя северняшка, по някоя родопска песен. Истината е, страндженска също сме пели. Истината е, че може би тракийската песен ни е най-далечна до този момент. За сега. Планирате ли сътрудничество с изпълнител или изпълнители от Република Македония? Да. Като план нямаме план, но защо не? Имаме желание, имаме интерес. Има македонски изпълнители, които ние харесваме и слушаме. Да. Много уважаваме македонската музика, както фолклора, така и модерната македонска музика и изпълнителите в Македония. Както и навсякъде другаде по света. Вашият талант е неоспорим. Мислили ли сте да смените жанра с нещо по-комерциално като тип на музика? Аз мисля, че последният проект е достатъчно комерциален. До толкова, че да сме част от комерциалното, но и да не бягаме от своята същност като фолклора. Точно така и все пак да не бъдем, да няма пошлост в този продукт, което това напоследък може би много хора определят като модерно, но този продукт ние направихме
по този начин, за да покажем на хората, че можеш да правиш комерциална музика с комерциален клип и да няма вътре нищо пошло. Комицка или любовна ще бъде следващата ви песен, която подготвяте? По-скоро... Любовна? Да. Все пак сме дами. Не може да се пее само за войводи. Нека да ги редуваме.